В момента това видео е доста рисково. Представете си докъде я докарахме. В България, когато говориш за Русия и за руснаци, да те е страх да го говориш. Защото ние сме част от така наречения западен, свободен, неолиберален, цивилизован и какъвто го искате го наречете свят. Нали? Така както наричат нас. Ние сме меката на демокрацията, на правдата, на правата на човека, на всякакви права. Кучешки права, джендърски права. Те с черен цвят на кожата, но не и на нормалните хора. Имам наши последователи, които са в София и са с руско гражданство. Българи, но са с руско гражданство. И ми звъннаха и ми казаха какво се случва в момента беше, когато нашата велика държава, благодарна на хората, които благодарение на тях има българска държава в момента, благодарение на тези хора, на руснаците. Да, и украинци са участвали, но там е било Руската империя. И не само украинци, други са участвали, да се обиди някой, древни на сайдера, да се обиди, ама ние благодарение на тези хора в момента имаме бяло, зелено, червено, три багреника. Ние имаме наново собствена държава след 500 години турско робство. Дали с някаква цел са го направили? Икономическа, естествено. Кой ще те освободи тъй? Други казват, че по братя, нали, аз съм склонен да повярвам, че руснаците са способни на това нещо, защото 45 години не само на нас, но най-вече на нас, те ни изградиха държавите, АЕЦи, ТЕЦови, ВЕЦови. Вчера една патка излиза и обяснява, че сме дали 35 тона злато за освобождението си. Те в момента са 4 милиарда. Сметнете го. Сегашни пари, бе. 35 тона злато, 4 милиарда сегашни пари. Ние даваме 10 милиарда за хартийки за самолети на американците. Дали сме 35 тона, 4 милиарда сега за освобождението на България, да не освободят, бе. Да има България. Тия АЕЦа с 6 реактора, деца ни го построили. Той е печатница за пари, бе. Той на година, ако тези буклуци не го бяха съсипали, ще я прави по 10 милиарда. Ние изнасяхме ток и благодарение на тези тиквеници сега внасяме. Тези хубавци. Дето видите тези другите знамена. Неолибералите. И каза бат Киро, знаеш какво се случва? Какво се случва, моето момче? Изкарали са едни тон колони, украинци и едни българи с микрофони, не искат да разрешат, искали да запечатат, да затворят секцията демократите. Ние сме демократи тук, бе. Да затворят секцията в руското посолство. Тея хора, руснаците, или с двойно гражданство, или как са там, българи с руско гражданство, да не гласуват. И тази кауза изискваше днес тази секционна секция да бъде забранено. А ние, гражданите, вие да организирате и да ни призовете да излезем тук пред посолството и да заявим нашата позиция. Защото в момента какво се оказа? Че българските власти осигуряват комфорта на путинофилите да гласувате Путин. А ние сме натикали тук във ъгъла. Те е демократи. Вие откъде знаете? Те цяла Варна. Руснаците мразят Путин. Те ще гласуват против Путин. Има едни папагали, там ще ги видите, де ще ги пуснем. Карали хората с автоматите да гласуват за Путин. Искахме да излезем на мирен, справедлив протест пред входа на посолството, да затворим достъпа до тази избирателна секция, за да спрем подаването на гласове за Путин, за войната и за смърт. Това е наше свещено право, което вие се опитахте да ни забраните. За друг ден, само че изборите са днес.
И днес е там върволицата от путинофили. Ще видите, че хората са дигнали от цяла България да отидат, защото има една секция. Да не отворете във Варна или на друго място, защото, нали? Някой тук да вижда автомати или някой да гласува на сила, аз не мисля. Хора от цяла България идват да гласуват. Ей, там е протеста, който полицайите са го отцепили. Протеста на украинските джендари. Демократите ще им се щупят ръцете да направят една секция, още или две, за да се подмажим и да сме много неолиберални на потъващата Европа и на щатите дет наклатят от всякъде. И на то не е само на тез, нашите папагали да се направят на много, навеждат се не до земята, не знам докъде, само и само да могат да си крадат и да съсипват държавата и вас, и децата ви, и бъдещето, и тя е съсипана. Те първо ще сърбаме той де сме надробили. Но какви са тези хора, аз не мога да разбера. Тая сган, каква е тая сган, бе? Украинците казват България, руснаците къде ще гласуват? Нека да запазим фокуса върху това събитие днес. Тук сме днес, за да кажем стоп на Путин, да кажем, че тези избори са незаконни и че всеки глас за Путин е глас за смърт, глас за убийство, глас за продължаване на войната. И ни папагали там, Васко Кръпката и ни други тиквеници, където никъде не могат да се изявят на друго място. Путин спечели с 87%. Бе. 87%. Каква опозиция, какви петля? В момента Русия, тая империя става най-великата. Човека строи училища, стяга образованието. Те така наречени окупирани територии, ще ви пусне Веско там едно момче, дет заснима в Мариупол ли беше? Къде беше? Какви блокови са изградили, колко детски градини, спа, училища, за докато се бият и ги строят. Нашите не могат да построят едно училище за 35 години. Само рушат. Те с демократични папагали. Те кръци, измекяри, днес къде пак ще се разбират. Не мога, пред очите ви делят баницата. Пред очите ви. То е министерство за нас, оно е министерство за нас, ма то с неговите фирми. Те ви прикажат пред очите как делят държавата и баницата, де че я крадат. И ви седите, проблеми, руснаците как ще гласуват за Путин? Как няма гласуват? Аз съм ще гласувам, аз не гласувам, за такъв човек ще гласувам. Как няма гласувам? Той направи Русия отново империя, бе. Икономиката е фарчи. Няма джендър идеологии, няма престъпления там елементарни. Няма сган от цял свят събрана. Има кадри за всичко. Има здравеопазване. Има образование. Има армия. Има всичко има. Ние тук помярите. Помяри истински. Помяри сме. Ще им кажем на тези хора, де ще гласуват. Знаеш на го ми се приличаха? Руснаците сега навсякъде в този свободен неолиберален свят ги третират като евреите едно време. Сега ще видите там на видеото. Как са? Хората са наредили, чакат си оттатък кини, пазванти. Путин, терорист! Путин, терорист! Путин, терорист! Путин, терорист! Путин, терорист! А на българските власти казвам отново, подкрепата за Украйна не е значка, която да си слагате на ревера, за да се правите на евроатлантици. Подкрепата за Украйна е кауза, за която трябва да се бориш всеки ден. Разпъват българското знаме, с българското знаме да спират, да отиват колите там, затварят пътя с българското знаме за руснаците, против руснаците, с българското знаме. Дед благодарение на тях го имаме той знаме. Що за мърши сме? Сега ще слезем на пътя и ще застанем пред входа на посолството. Ще си вземем и микрофона, нека с българското знаме да мине напред и да бъде опънато пред целия път. Напряко ли заставяме, Кинко? Зато и ще теглим, бе. Ние трябва да теглим, бе. Ние сме помия, бе. Ние сме помияри.
Истински неблагодарни помяри. Неблагодарника трябва да тегли. Трябва да си плати. Това нещо не трябва да остане ненаказано. И трябва наистина да не няма. Неблагодарника винаги завършва зле. Винаги. Запомнете го. И така трябва да е. Човека за едно дете в Русия толкова пари. За 2, за 3, за 4 хиляди долари. Помощ за семейството. Да има Русия. Джендър идеологии забранени. Престъпно. Символи да носиш. Влизаш в затвора. Ние тук Европа не управлява. То мъже оженени, виж на ко приличат. Google сменил, показва примерно крале английски, викингите ги покажат като негри. Като черни. Викинги черни. Google, били сбъркали. Те не подлодиха те, бе. Те не свършиха, бе. И те поне са нация. Нашите дрисновци, такви дрисници, като тези скръпки и други боклуци, и воинджевци, и разни мърши, дето той живеят, защото те само от той живеят. Ние ще си водим нашите вътрешни битки срещу слугите на Кремъл или срещу петата колона, ще си ги водим от години, ги водим и ще ги водим още години. Ще ходиш ти и ще забраняваш те да гласуват за кого искат, демократите. За неговата държава гласува, не за България. Заприличаха ми наистина, само дет нямаха по едно такова. И на звезда. Еврейска. И знаете ли коя била фашизираната държава? Да не говорим сега. Знаете ли? По времето на Хитлер. Украина. Посрещат нацистите с Хайл Хитлер. Ета и посрещат. Украинците. И като ги оставят 300 хиляди на армия или 200-300 хиляди да умрат от глад, защото кажали, тези са славяни, са получовеци, и тогава за Сталино, за Родино. Над 50%, 60% от стотиците концентрационни лагери са охранявани, лагерите на смъртта, са охранявани от доброволци украинци. Те е жертви. И после Сталин ги спасил и ги взел под крилото си и направил държава. На тези боклуци. Те са същите неблагодарници. Видя ли кой им се случи? На тези неблагодарници. Ето и трябва да се случи и на нас. Защото той заслужаваме. Слоеха един циркаджия за президент. Те с ПТР и всичко дет заминава втора употреба, защото то нищо не става от половината. Те ще ги продадат на араби, в Африка и ще изкарат стотици милиони. Па ние им ги даряваме. И бати Бойко са лигави за ръкавиците. То с буклук. Същия то почтеният Денков, който ходи в Украйна, тук преди 2 седмици, да се прави на евроатлантик, при положение, че едни ръкавици не е дал. Представете ли си, едни ръкавици не е дал. Обещахме на украинците да им дадем ръкавици поне. Оставете старяите и всичко останало, които още не са пристигнали, БТР-ите и не знам какво още обещахме. Те с престъпници там, кот им пратят хората, американци, и французи, и англичани, и германци, викат, те с страшната лавера. Аз ви го казах още преди 2 години. Те търгуват с органи на лицата. Търгуват с органи на убитите. Украинците, не аз. Търгуват с парите, крадат, дето им се пращат. Там е бездънна яма. Те с престъпници. Барабар с Тос, начало с Тос. Комик, актьор, комик, зеления. Те с пари, те направиха трилиони. Държавата се съсипаха за собствения си задник, което нашите буклуци, те с така наречени демократи, правят сега в момента. И то Стагаренко иска да направи като Украйна. И ние седим и гледаме. Те са родолюбци, руснаците. Те обичат държавата си. И има защо да я обичат. Защото ако нашата държава имаше такъв лидер, аз първи щях да кажа да гласувам и лично аз ще отида да се заснема как гласувам. Кодой някой да забрани тези шарените? Кодой да върне училищата както трябва? Кодой да има ред дисциплина? Що не гласувам за него? Как няма гласувам за него? За тези педали кога гласувам? Ка знам, че всички цакраци отиват там само да крадат. Сган. Буклуци.
Как да гласувам за тез? Като аз им знам схемите. Те ми ги предлагат, бе, ей. Те ми предлагат какво да правя. Как да... И едните, и другите. Що си мислиш, съм толкова спрос? Мислите, че не съм пробали? За пари. На всичките съм отказал. Ще гласувам. Аз ги знам какви най-големите патриоти ги създават. Най-добре са те. Що те лаят, карат си работа. Тяхната вари и вие им вярвате. Те с буклуци. Ако има един такъв, първи ще отида гласувам и Веско ще снима как гласувам и ще призова. Дет ще бъде за Мишемилей за държавата си. Като Путин. А те с путевци, какво да ги правя? Как да гласувам? Всичко схеми, кражба, съсипвани. Всичко. Та спаспина. И всички отиват само да крадат. Нови, стари, млади, няма как да стане. Ако има един такъв да ги натика по затворите, като днес, както техните олигарси, да ще изправи държавата, да я направи сила и да се гордееш, че живееш в нея, що да гласувам? За тъс измет, как да гласувам? Като аз ги знам, бе, аз ви казвам, те ми предлагат, бе, те ми казват какви са схемите, бе. И аз съм им отказал. Тук Петрия ви го разправям. Да, той да откажеш ще е лесно. Защото пак ставаш враг. Зато и не ми се лай. Не, няма да гласувам никога за тези помяри. Тукашните. Но ако беше Путин, щях да гласувам. И руснаците са велика нация, а не са сганкът и те с другите. Ако има кът него, сигурен съм, че много хора ще гласуват. И си дойте от чужбина в България. Ако има един е такъв. Защото сега в момента страшно богати руснаци, деца били навън, се връщат в Русия да правят бизнес, защото Русия цъфти и вържи. Пак го знам от първо лице. От хора деца връщат. С истински милиони. И правят, защото в Русия е спокойно. И защото там се правят пари. Чао.